най-напред съвсем протоколно поздравя с организирането на участието в днешния форум, който е посветен на един изключително голям проблем, аз бих казал световен проблем, но и голям проблем за нашата страна, както е известно на България, близо 300 000 семейства има проблем с повече деца. Но по-важното е другото, че организаторите поставят тази тема на дневен ред. Поставят и ние всички, които имаме отношение към проблема, освен самите семейства, трябва наистина да бъдем на сериозно внимание, да се възможности за разрешаването му, имайки предвид така интензивно и бързо развиващата се наука в това направление колективна биология. Така че аз още веднъж поздравявам участието си в този форум и желавам успех на самия форум и най-вече успех на всички тези, които искат да разрешат проблема сами и с помощта на администрацията на различни Сега можем да пристъпим към следващата част от нашия дневен ред. Ако желаете, можете да наблюдавате връчване. Конкурса на писане на лична история, свързана с проблемите на стереотипа в зачатие на получихме вероятно много писма, които ни запълнуваха истински участваха в конкурса с ръцете в моето сърце. Затова тук искам да поканя заедно с мен да връчим наградите на победителите, част от журито, което е днес на нашия празник. Госпожа Ангелска може да бъде при мен. Доктор Сигрид ми се стори, че от тях. Госпожа Карана Ангелова, председателят на журито, мисля, че не успя да дойде. Регламентът на нашия конкурс беше следния. Всички желаящи да участват в конкурса, който има и финансово стимулиране, изпратиха своите истории на мейл специално съставен за този конкурс. Историите идват в продължение на един месец. Ние от зачатие си избрахме жури, което да ни помогне да определим кои ще са победителите. Тази задача беше изключително тежка и ние благодарим на началните на журите, които се натърпиха с тази нелека задача. Предполагам, че по-добре от мен ще се справя в число относно на конкурса. Това е Добър ден на всички. Благодаря за гласуваното доверие да бъда член на журито. Наистина беше една нелепа задача. Аз като психолог съм се срещала с много истории, съм се опитвала да помагам на хората в тяхната болка. Но наистина, за да се срещнеш с толкова много болка и да имаш отговорността да я обземиш, е действително отговорно и на задача. Така, още веднъж благодаря на организаторите от зачатие за това, че бяха създали едни много обективни критерии, които можеха да ни ръководят за нашата оценка. Но това, което искам да кажа, е свързано и с нещо, което идвайки насам, видях на един билборд. Една реклама, която гласеше това лято всички са победители. Всеки е победител. И аз искам да го префразирам тази реклама и аз мисля, че можем да я приложим към нашия конкурс. Аз мисля, че всички в този конкурс са победители.
защото всички от участниците, които изпратиха своите лични истории, се борят. Борят се с болката, борят се с неуспеха, живеят с вяра, живеят с надежда. А това означава, че вече са победители. Защото побеждават това, което, извинявайте, много се вълнувам, побеждават това, което им пречи всички истории, въпреки голямата болка, въпреки така тъжното настроение, имаше надежда. И за това така ние се постарахме да оценим най-вече и тези истории, които позираше и най-голяма надежда. Още веднъж съжалявам, искам да кажа своето съжаление, че не можем всички тук. Да зачерпим много това от конкурсите. Също благодаря за поканата за участие в този конкурс. Смисъл да е толкова разнообразен, защото този проблем е проблемен. И аз като лекар, така да се направя много изключително шега с програмата. Ще интересно да видим страната на мен, точно на пациента. Нашата чисто медицинската е съвсем различна. Ние се борим да можем да видим, че точно начината е така доста по-дълбока, доста по-емоционална. И се надяваме така да собствено усилия да помогнем и в тази част с него. Освен в медицинска. Действително, оценката, аз също бих наверил всички участнички, защото нямаше нито най-столет, която да не се пледи, да не се чувства. Разбира се, на българското на конкурс и се надявам да няма сърдити, да не лично всички за така. Председател на журито беше госпожа Хелена Ангелова, която е писател. Тя имаше голямо желание да дойде и да връчи лично наградата, но е било възпрепятствана. Така че от нейно и от мое име аз ще връча наградите на победители. С много голямо удоволствие и вълнение почвам да стъпвам към връчването. На трето място в нашия конкурс е Теодора Начева. Тя получава ваучер за 500 лева, който може да използва за лечебни процедури или за купуване на лекарства за лечение на проблеми, свързани с ферилитета. Също така получава и сребърно коле с символ на зачатие. Второ място в нашия конкурс е Петина Найденова. Да получаваш ваучер за 800 лева, който може да използваш в назначение, както и сребърно сърце.